Велосипедистът, който босна с колелото си момиченце на година и половина в столичния Южен парк, в сряда е заловен. Все още от МВР не поясняват дали той се предал на органите на реда или е бил хванат. След инцидента мъжът избяга, а момиченцето беше прието в Пирогов с тежки наранявания. По непотвърдена информация, велосипедистът е на 24 години. Обяснил, че избягал след инцидента, защото се е притеснил. Момиченцето на година и половина остава в Пирогов, т.е. множество счупвания на единия крак и охлузвания по цялото тяло. Родителите смятат да съдят велосипедиста. Благодарение на така съвестните граждани, които вчера подаваха доста сигнали към нас, беше идентифицирано лице от няколко страни, които казаха, че това е извършителя. А това лице, доколкото разбрах, тази сутрин се е предал в полицията, но все още ми предстои да се чуя със следствието отново, за да ми потвърда дали се е предал или е бил заловен, тъй като информация за него оперативна беше подадена още вчера. Казаха ли ви защо не се е предал по-рано от РПЛ-то? Ако не се е предал по-рано, то това е лично негово решение. Явно, може би е преценил, че ще успее да се укрие. Излезе информация, че не се е предал, защото се е боял за сигурността си. Вие как го разчитате това негово действие? Имало ли е пряк контакт между вас и него по време на случилото се, така че той да се чувства заплашен по някакъв начин? Не, аз не съм присъствал на инцидента. На инцидента са присъствали предимно майки. Не виждам как мъж на 25-30 години, 2 метра висок, спортно телосложение, ще го е страх от тълпа майки. За мен е доблестно в една такава ситуация човек, като направи подобно нещо, да остане, да помогне, да предложи някаква подкрепа, най-малкото да изчака линейката. Няма какво да коментирам, това е абсолютно безговорно и гамеско поведение от негова страна, но все пак се радвам, ако сам се е предал, може би осъзнал грешката си. Вие какво ще му кажете, ако успеете да го видите? Ами това, което бих му казал е, че на всеки човек може да се случи да сгреши, но мъжка постъпка е да си поемеш отговорността. Дори и с закъснение, ако все пак той сам го осъзнал това и сам се е предал, нали, пак е някакво доблестно поведение от негова страна и той ще си получи, ще си понесе отговорността, съответна наказателна отговорност.